какво е най-дарен случай, така че какво е най-дарен, значи всичко е дарен. Хауар, ще вземеш ли Владо? Бегом на стълбите! Добър вечер на всички! Виждам, че всички сме нетърпеливи да направим нещо различно. Мотото на нашата кампания е «Променяме София». Правим я различна, правим я цветна, правим я красива, уютна, сигурна. Решихме да започнем по нестандартен начин пред затворената столична община, разбира се, в 12 часа през нощта, като символ на това, че искаме да отворим общината. Искаме гражданите на София да управляват заедно с нас, не да бъдат просто управлявани от нас. Искаме те да чувстват общината като място, където получават защита, получават внимание и получават възможност за всеки да се развиват в посоката, в която искат да се развиват. Тук зад мен са кандидатите за общински съветници. Една изключително красива листа, млада листа, силно обновена листа. И те са моята защита и моят гръб по време на тази кампания. Това, което хората на София очакват от нас, е да бъдем честни, открити, откровени, да не ги лъжим, да бъдем мотивирани, да работим за общото благо, за обществото, за тях. И аз им го обещавам с началото на тази кампания. Обещавам, че тази кампания ще бъде тежка за нашите противници, приятна за нашите приятели и поддръжници, трудна за нас самите, изморителна, но каквото и да се случи на 23 октомври, ние ще знаем, че сме дали всичко от себе си. Прерязваме тази лента, първата и последна, надявам се, лента в живота ни, като символ на това, че важното за един политик е не колко ленти е отрязал, важното е колко хора е помогнал и колко съдби е променил. Поемам ангажимента да режа ленти, а да помагам на хората да живеят по-добре.